Кой най-екшенският ти случай при лова на педофили? Спомняш ли си спецакцията на СДВР, когато задържаха 21 от нашите заловени? Помня, да. Така, един от тези го заловихме година по-рано, когато и за първи път се обадихме на 112, за да ни съдействат. Организираме стандартния сценарий по залавяне. След чатове, разговори по телефона, пускаме примамката 13 годишно момче да се види с него. Момче. С момче, да. Тогава все още нямахме момиче за примамка и тъкмо набирахме скорост по залавянето. Това е седмият случай. Още в самото начало пускаме примамката да върви с него, вървят 4-5 минути и се появяваме ние. Щом се появихме и го конфронтирахме с това какво прави тук и какво иска от 13 годишното момче, той започва там да шикалкави по някакъв си свой начин и ни увери, че ще се обади на 112. Изимитира обаждане на полицията. Здравейте, тук е една група момчета ме обвиняват в педофилия, можете ли да дойдете? Благодаря, очаквам ви до няколко минути. Сега ние се досетихме, че лъжи. няма такова обаждане, най-малкото не си спомена имената, камо ли локацията. Пък сега в България полицията не е като по холивудските филми, само чрез обаждане и да ти идентифицират локацията и да пристигнат. Позволихме му да се отдръпне на 2-3 метра, докато чакаме полицията и хукна да бяга. Естествено, ние по него, обаче той разви скорост на Соник и за момент щяхме да го изпуснем.